всичко това, което се случи на двата големи отбора Левски и ЦСКА, е следствие на намеса на политици. И Борислав Михайлов козируваше във всички случаи. Всичко му се струпа наведнъж, защото е много грехове към българския футбол. Създаде пирамидална структура, както Борисов създаде в икономика. Защото е лесно, когато той е привилегирован отбор, когато неговия собственик е единствения дълги години член на изпълкома на БФС и душоприказчик, или по-скоро командир на Борислав Михайлов. Как въобще възприехте идеята? Кой ви покани? Поканиха ли ви да влезете в футболен клуб ЦСКА в предишните години? Като спорт, това е моят спорт. Аз играл 4 годишен футбол, цял живот съм играл. Разбира се, не съм бил никога професионалист. Юношески аматьор, така, с любов. Бил съм на 5 световни шампионата, на 5 финала. Имал съм тази чест и радост. А как стана тогава? Както обикновено случва такива неща. Благодарение на моя концепция, тук дойде фамилията Митъл, който инвестира гигантски пари в Кремиковци, не само в Кремиковци. И в един красив ден, при среща с тогавашния президент Първанов, той му подхвърли, че би било добре, защото с някакъв скандал Бошков току-що излезе от ЦСКА и Митъл имаше финансовата възможност да купи ЦСКА. Доста голяма сума от Бошков. И когато ние обсъждахме тримата, аз, Митъл, Прамот Митъл и Васил Бошков в Лондон, сделката, след като се договорихме по всичко, сделката приключи. Прамот казва: виж, няма друго кой да ръководи ЦСКА, ти ще го поемаш. Казва: как ще го поема, аз съм толкова ангажименти от на другите неща. Казва: друг никой не разбира. И аз казва: не разбирам много. И така се случи. Така че това е било 2007 година. И за година и половина направихме ЦСКА шампион. Това е резултат. То с 16 точки разлика и с огромна радост и възторг на феновете. След това дойде 2008, тази година, в която започнаха проблемите с феновете. И защо така? Те не са проблеми с феновете, те са проблеми и с държава, да, която реши, че трябва да се вземе, да ни взема шампионската титла. И тогава и сега много пъти говорим на тази тема. Това е обичайно престъпление. Тъй като формалното основание уж, защото документ няма, че ние сме изплатили някакви данъци, след което аз бях принуден да ги платя. Това бяха спорове с НАП, то за неголяма сума 3600 хиляди лева. Мисля, че беше нещо такова, беше спора. Вярно ли, че клуба не е бил информиран с писмо от НАП? Не, нищо. Много. Не беше информиран дори от БФС. Защото преди да ти вземат лиценз, трябва поне да ти кажат... Не само те извикат, да кажат: момче, имаш проблеми. Точно така. Нищо подобно, напротив, до така степен е гадорията голяма, че не бяхме на сватбата на Жан Тодоров, Данчо, чиято съпруга тогава беше секретарка на Боби Михайлов. Да. И по време на сватбата седнахме с Боби, така се случи с Борислав Михайлов, че не е етично да го наричам Боби, защото не заслужава. И той дори тогава не ми каза. Това е било събота, а в понеделник ти взеха лиценз. Така след всичко е направено в тайна. И Борислав Михайлов тогава за пореден път, но след това се демонстрира още 5-6 пъти, той просто става слуга на силните на деня. Това ще да ви питам. Това ли е първата голяма намеса от новия век насам в намеса, но на държавата? Това решение е взето в кабинета на Станишев. Между другото, това се доказва от една пресконференция на Станишев, или по-скоро изява, само няколко дни, който има наглостта и глупостта, разбира се, да прати ДАНС в ЦСКА. Естествено, ДАНС стоя месец и половина и да намери нищо тревожно. Има ли някакво заключение на ДАНС за проверка? У мен и не само у мен. Нищо. Глобиха с 150 лева за липса на някакъв документ. Сашо Гарибов беше още тогава. Сашо Гарибов беше. Така че така пародия. Пародия, груба намеса в държавата. Отнеха на един супер отбор тогава, Европейската лига. Вероятно щехме да имаме успехи. И ако ви кажа какви са истинските причини, които аз съм разследвал, ще се радвам да ги кажа. Няма смисъл.
Бяха се оплашили, че ще посегна на властта на Станишев. В такава степен. Това са елементарни хора. Хлапаци в политиката, деца без опит. Аз опитах да го осъдя лично за това, че незаконно изпрати дан за ЦСКА, защото това се доказва от самите документи, но ми отказаха, защото имало имунитет. И така продължи и по-късно. Затова българският футбол е смазан, защото всичко това, което се случи на двата големи отбора Левски и ЦСКА, всичко, което се случи на Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив, пък и на много по-малки отбори, по-невидимо, е следствие на намеса на политици. Тогава Станишев, който се уля, след това Бойко Борисов се намесваше многократно и Борислав Михайлов козируваше във всички случаи. Този, който е призван по каноните на УЕФА да не допуска политическа намеса, правеше това регулярно. И затова, което става в политиката, тези корупционни практики, също стане и в футбола. Това е главната причина българския футбол да се срине до такава степен, че вече да не може да съберем и публика. Защо политиката и държавата в лицето на политиците си хареса футбола? До така степен, че да го обсъди по този начин. Само една причина, да не допусне влияние на агитки и влияние на много големи маси хора върху избори. Това е, което движат нещата тогава. Сега вече не е така. Сега постепенно, тъй като агитките намаляха, влиянието на футбола върху общественото мнение намаля значително. Мисля, че по-малко се намесва, но тогава се намесваха регулярно. Особено ЦСКА и Левски. И ще не само ЦСКА. И Левски беше ударен няколко пъти, особено в случая с Бошков. Така че, без да се мисли много за футбола, се гърми по, разбира се, с бухалката на прокуратурата, се гърми по собствениците на отборите. За това ли се назначаваха президенти на различните отбори? Разбира се, във всички случаи, след това пошло и ниско поведение на Сергей Станишев, прави неговото обкръжение, след това Борисов няколко пъти правеше тези експерименти. Експерименти в кавички, разбира се. Аз съм чул... сметка се получи това, че Лудогорец е вече почти 13 пъти шампион, вчера без малко не стана. Защото е лесно, когато той е привилегирован отбор, когато неговия собственик, единствения дълги години член на изпълкома на БФС и душоприказчик, или по-скоро командир на Борислав Михайлов, пръв приятел на Бойко Борисов. Така се печели много лесно шампионска титул, когато унищожаваш останалите. Той смятате, че структурно се унищожават Левски и ЦСКА? Ами вижте, те са бити, когато са ставали много силни. Първият път ние ставаме шампиони 16 точка разлика, има великолепен отбор, готвим се да пробив в Европа. Аз съм със страшни позиции в ФИФА и в УЕФА, тъй като имах партньори, приятели, с които имахме срещи с най-ключовите хора в УЕФА. Имахме страхотно признание. И сега паза писмо от покойния Пеле, от Платини, във връзка с шампионската ни титул, покани за срещи всичко. Това е страхотна перспектива. И очевидно това ги оплаши, защото в тази цялата какафония, в цялата тази перверзия беше намесен и тогашния президент на Левски. Той се призна, когато загубиха после, мисля, че от някакъв белоруски отбор загубиха. Бате Борисов и той тогава каза, какво е, аз съм ви направил тази титла. Ome търсите, всичко се изясни. Но ние знаем, че той е посещавал десетки пъти чиновници на Станишев и главно без Станишев това не може да се организира. Това да пратиш ДАНС, да обсъжда с колегиуми за там документ. Колегиума на ДАНС да обсъжда с ССК. Какво пише в този документ? И просто изпращат ДАНС да провери дали аз не съм присвоил акциите на Прамот Метал, т.е. собствеността. Това е формалният повод. Бля-бля. Чул съм и версия, че официализирането на заплатите, което направихте тогава на футболистите е, как да кажа, превъзбудило част от футболните президенти, защото те пък не са искали това да се случи. Това е вярно, това е подпомогнало процеса. Както в един интервю Батков тогава каза, ти нарушил мертвата. Но това не знам дали е подпомогнало, но това не е причината. Не може нито един президент на футболен клуб да прати ДАНС в ССК и да накара прокуратурата да се намеси незаконно, което се доказа след 8 години. А защо смятате, че Бой Михайлов тогава, може би за първи, не знам, може би това е първият път, който е подал на властта, така да се намеси? Пога е подал, но на дребно. Тук подаде не е това. И когато след години вече видя фенската демонстрация срещу него,
всичко му се струпа наведнъж, защото е много грехове към българския футбол, точно по тази причина. Че допусна хаотичната намеса на политици, че не защити футбола и че създаде пирамидална структура, както Борисов създаде в икономиката. Тоест, има привилегировани отбори, има такива, които може да ги биеме. Лудогорец е велики отбор, за който може всичко. Там държавата дава субсидия, за да направят стадиона. Просто подарък. 3 милиона не бяха. А при нас ни гонят като империалисти за данък смет по 1 милион, без да се мърдани пръст. Така че е такива неща. Добре, Един футболист трябва да създава равноправие. Когато създава неравноправие, няма конкуренция. От тук се деформира всичко. И не може да има инвестиция. При такава политика сериозни инвеститори никога няма да дойдат. Например, аз карах при второто си влизане в ЦСК един много богат човек, Лоренс Дейвис, помните, който и до сега издаме на много неща в Великобритания. Прекрасен човек. И след 6 месеца плюене по нашия печат, той ми се обади по телевизията, вика, това не е за мен. Просто, какво да кажа повече? Какво ли не го наричаха в печата на Перски? Защото той пък беше тогава към Левски. Какви ли глупости не се изничали? И това, и тъй като нямаме общество, нямаме и фенове, защото феновете се подават, много лесно се лъжат, и то не е феновете като маса, а да кажем определени лица. Да ще им дадат малко пликче с пари, ви ще им потупат по работа, ще им кажат, ти си приятел. Много се брат. Ще им карат зависимости. Дучето тогава, когато беше в тази пресконференция за получена на Станишев, когато очевидно е, че като взимат ти шампионска титла, я дават на втория, с 16 точки за тебе. И ти казват, не си платил данъците. Ама аз освен съм си ги платил, имам спор за някакви пари, ама настоя, че ги платих. Платих ги още преди да ни осъдат, преди всичко. Да почнат да ни съдят. Платих ги, защото видях принудата. И някъде, примерно, те се ни взели на 2 юли лиценза, а пък някъде към 20 юни аз ги платих всичките, което неправилно не трябваше да ги плащам, аз ги платих. Само защото се надявах, че това ще доведе до някаква промяна. Ще пак взимат ми титъл, когато ми дава 5 милиона евро. Да. А тук за 300 хиляди лева. И това е всичко тайно зад кулисно. Ето това е. И този същия, така наречен шеф на фен клуба, той каза, аз съм приятел на премиер. Това беше изявление, всички вестници излез. Какво да говоря? Има ли смисъл?